Сега ще проверим какво очаква всяка една зодия през месец юни. Започваме с зодия Овен. Ако сте някоя друга зодия, влезте в профила и намерете вашата зодия. Какво ги очаква зодия Овен? Добре, явно през този месец ще скачат върхове, ще постигат нещо. Естествено, като зодия Овен нещо много силно ще се запали в тях. В момента може да са в една мъгла, но те трябва да държат пламъка в себе си и да не позволяват пламъка около тях да ги изгори. Любов и срещи. Добре, зодия Овен ми харесва. Да видим и последна карта. Група хора ги наблюдават или им помагат, когато се чувстват зле. Да, и може би виждат пътя малко по-трънлив и страховете са ги обгърнали. Малко проблеми в работата. Не, това